Боже святи, това е за Теб. Приеми моето поклонение пред Тебе, защото само Ти заслужаваш. Ти си най-великият на този свят, най-достойният в тази вселена. На Тебе отдавам слава. Алелуя! Благодаря Ти за любовта към мен. Благодаря Ти за милостта към мен. Благодаря Ти за любовта към мен. Благодаря Ти за милостта към мен. За жертвата на кръста, жертвата на кръста, за жертвата на кръста, аз заживея. За жертвата на кръста, за жертвата на кръста, за жертвата на кръста, аз заживея. Благодаря Ти за любовта към мен. Благодаря Ти за милостта към мен. Благодаря Ти за любовта към мен. Благодаря Ти за милостта към мен. За жертвата на кръста, за жертвата на кръста, за жертвата на кръста, аз да живея. За жертвата на кръста, за жертвата на кръста, за жертвата на кръста, аз да живея. Благодаря Ти за тази жертва на кръста, святи душе. Благодаря Ти, Господи, че Ти освобождаваш. Благодаря Ти, Господи, че помазваш. Благодаря Ти, святи дух, за всичко, което си ми дал. Благодаря Ти, святи дух, че си тук в момента и докосваш този човек, който слуша тази песен. Освобождение върху всеки един. Халелуя! Научи ме прощава, научи ме да разрушава всяко намерение, всяко намерение на дявола. Всяко намерение, всяко намерение.
смирение на дявола. Всяко намерение, всяко намерение на дявола. Нов живот в теб, живот в теб, живот. Нов живот в теб, живот в теб, живот. Благодаря. Благодаря ти за всичко, което правиш за мен, Боже. Благодарен съм ти за това, че пазиш моето семейство. Благодарен съм ти, Господи, за твоята милост и твоята благодат, която ми даваш всеки ден. Благодарен съм ти, Господи, за жертвата на кръста, която направи. Защото ако не беше тази жертва, нямаше да можем да ти служим свободно тук на тази земя. Защото ако не беше твоята жертва, нищо нямаше да е същото. Затова ти благодаря, Йешуа. Още живея и ще разказва. Господа, аз ще живея и ще разказвам, аз ще живея за Господа, защото Той ме сътвори, защото Той ме съживи, защото Той ме направи Твое дете, защото Той ме сътвори, защото Той ме съживи, защото Той ме направи Свое дете. Yeah.
Човекът, който не ходи по съвета на безбожните, нито стои в пътя на грешните, нито седи на седалището на присмивачите, а насладата му е в закона на Господа и върху неговият закон размишлява ден и нощ. Той ще бъде като дърво, посадено при водни потоци, което дава плода си на времето си и чието лист не повяхва и във всичко, което върши, ще преуспява. Амин.